И здравейте, приятели, каза, що сте. Днеска добре дошли отново в Doors. Точно така, днеска отново ще играем Doors. Ще бъдем изправени отново срещу гадове, разни гадове, така че просто се пригответе и не забравяйте да натиснете палеца нагоре. Миналия път бях сега на 89-та врата и бях умрял, което беше много тъпо, защото Сиг беше ме убил, защото камерата ми по някакъв много странен начин ме бъгваше. Да се надявам, че няма да е така. Искам поне, ако загубям, да е на 82-та врата или 3-та врата. Пак ще бъда долу-горе доволен. Така че направо ще е хубаво да превъртим играта някога, да я минем тази игра, но не знам. Просто играта е доста трудна, което много ми харесва, че е трудна. Нали, че се минава трудно. 5 секунди чакам, влизаме тук и започваме да играем. Хайде, нека да ни какво ще се случи. Просто нека да видим какъв късмет ще имаме. Защото това е направо откачено, брат. Пречаквата, гонята, не знам си какво, преследвата, надушвата. Откачена игра, брат. Тук направо дискотека, човек. Много да стане. Така. Сега малко звука. Започваме. Трябва малко да ме усилим звука, защото да чувам. Не знаете си кое да чувам. Изродите. Така че трябва звука да ме е усилен малко. 10 стотинки. Добре, това са много малко стотинки, но ние сега започнахме от началото, така че някакво да се входя. Значи като играя с познати е по-добре, но като не играя с непознати, проблема е, че те по някой ме изоставят. Оставям много назад, така че и тая може да ни убие билдъра. Може да ни убие. Така че по-добре да играя сам. Така, тук отварям. Така, каква ли дъжд? Нема каква ли буря става? Не знам. Добре, втора врата, окей. Втора врата, трета врата. Опа, тъмницата. По-спокойно. Четвърта врата. Окей, четвърта врата. Това е петата врата. Да напишете в коментарите до коя врата... О, не, то си идва, нали? Идва бързо! Човек, аз се преди малко започна. Как идваш? Ти си добре с главата. Чакай малко са, 6-та стая, т.е. как дойде толкова бързо? Те дали са апдейтнали тази игра, нали до 10-та врата още нищо не се случваше, поне аз така знам. Какво се случва сега? Значи почакай сега, преди малко започнах да играя, той психопат ми скача тук. По-спокойно бе, човек, който и нещо. Игачи. Добре, 9-та врата, окей. Ох, каква хубава каминка да се стоплим тук. Каминка, бабинка. Съптам поне до 5 минути, до 15 минути да стигна до мискарангелите, както винаги. Съптам поне до 15 минути да стигна до 50-та врата. Ще бъде доста голям рекорд. Така че, тук проверявам набързо, тук няма нищо. Аз тук не мога да ми напътя тесните пространства, разбира се. Запалка ни даде, обаче е използвана. Безсрамници. Как пък не? 11 стая. Аз много обичам такива стаи, къде трябва да проверявам просто. Добре, свещ. Разбрах се, че когато свети синьо и нали като е тъмно. Аз тихо! Тихо! Разбрах, че си като свети синьо и като е тъмно и он е изрод ситкащия като е зад нас. Като свети синьо, това означава, че тя ни да продължава, че този е зад нас. Он е псъткащия. Психопат. Така че точно това разбрах. Там има две различни врати. Аз човек, ако съм забрал вратата, съм свършен човек. Няма съм рипам, а то ще ми изхапи животите, брат. Животите ми са свършени. За съжаление, сега трябва да търся ключ, който ми е най-гадното нещо. Най-гадното е да търсите ключ като някакви психопати, разбирате ли? Смисъл, това е най-гадното. Ще направя всичко от себе си да намеря този ключ да продължа. Аре бе, човек! Аре бе, човек, тури долното, че ми се нервираш, ма. Ей го, добре, 12-та врата, окей. 12-та врата. Значи направо смятам да зарежа тези стаи. Коте ми се бъгна камерата, лак. Много странно. Видите ли как ми се бъгна камерата? Как ме дръпне изведнъж натам. Много странно, човек, наистина. Продължавам с там тези стаи настрани. Си гледат работа, ето. 12-та стая. Тая гледам земята, което е много гадно. Просто пак ли идва? Чекай. Да, много късно дойде този път, бе. Пичага! Как ли си такъв старен звук издаде? Вземи шибаната свещ. Ти е навръв в гъза. Добре, взе я най-сетно.
Паек, педерас, шибан. Да забравяйте, че имаш шибани пайци, щадия е мръсно за години с караме ангелите. То си ми помогна обаче за вратата, много хубаво, ама ако се надви различни врати, ще го убия, да знаете. Да. Аз откъде да знам сега къде трябва да отида, а? Чай са, коя стая бяхме? Виж, ще да кажа так му, какво е, то е... Ами добре, суптаме. Човек, мамицата ти, сега трябва да си търся хил. Добре, разбрахме къде. Тая врата, отидахме в грешната врата. Ама човек, то нали като помага номер се запазва. Значи той помага да отваря вратите понякога, обаче не мога да го разбера. Изрод. Обаче амбуш не ми се е падал. 16-та стая, окей, 16-та стая. Топът ще запомня къде сме били. Чакайте. Фак, добре. Значи това е 17-та стая, човек. Аз едва мога да стигна до 50-та стая, човек. 50-та стая е най-големия зор. Стана се оглеждам като идиоти. Просто това е, разбирате, 18-та стая. Добре, сега тук вижте, сега тук 100% ще... не, тук има една врата. What? Чай, отвори долу тичик ми жебе. Добре, вземи тази лепенка, ще я навра в гъза. Добре, хил, бандаж. Съжалявам, че те говоря за бандажа, ама то с 10 часа взема, брат. Научи са по-така да вземаш предметите, което това нещо. Това е бандаж, това е предмет, който ще ни помогне, човек, да ще ни хилне, който е нещо от тебе, окумени ръце. Те махаме се от тук, напускаме той място. 15-та стая. 19-та стая. Да не пускаме тия още, за съжаление, напускаме стаята, нали? Разбрахте ме. Фак, това е амбуш! Аре бе, това е амбуш! Амбуш! Чакай. И броша са връвна! Това е най-противното същество. Това е амбуш! Пак се върни. Пак ще дойде, нали? Давай! Толкова противно, човек. Пак ще се върнеш, Изрут. Добре, че Кристиан ме информира. Значи амбуш, нали? Това е амбуш. Окей, значи, добре, че Кристиан ме информира, иначе нямаше да знам, човек. Добре, това беше амбуш. Как изведнъж се спална, човек? 22-та стая. Как изведнъж за бога се спална този? То даже изведнъж го чух да идва, като някаква прокосмокачка. 23-та стая, добре, прокосмокачката амбуш изплашена. Хубаво направо ми скара къла, човек. Добре, че го чух. Пак ли тъмна стая, човек? 24-та стая. What the hell? Човек сега, 25-та. Нулета. Ще не виждам пред мене, добре. Тук е отворено. Вече това е нещо като скърсене, пак някакъв много странен звук. Добре, 26-та стая, окей. Малко като много не стая за проверяване. Просто толкова досадно, човек. Как, значи. За първ път се справим срещу амбъш. Направо се скараха къла. Не намерихме стаята. Чай. 27, добре, 27, окей. 28, той 28. И кажа сега, че ръж идва. Са гръмна. Добре, 370, окей. Мари, човек, това беше толкова гадно, човек. Сега то се е баваш, нали? Значи, човек аз... Започва да ми става лошо. Това и. Ще те убия. Добре. 29-та. Изрод. Щадя педерас до нас. Какво става? Що те се стряскам? Какво става тука, 300 стая. Добре, то сме няма да идва. Сик. Луна плей, хайдинг, сик няма да идва. Значи, честна дума, не ме е до него те е казано. Но заредих се запалката почти на максимум. Добре. Което е много добре, нали? Се заредих запалката така. Чакай са. То майх сик ще наближа. Сега са 331 врата май идва. Човек, ще спрете ли да идвате? Да, познах се. 31 врата идва. След 31 врата идва сик. Аз тук няма да отварям, човек. Не ми трябва да си използвам шперца за една тъпа простотия, човек. Къде сме сега? Горе, добре.
37 бях, нали? Нали така, че тук ще има две различни. 32. 33-та, да, значи на там сме, добре. Това е сиква в момента, спокойно. Сега просто бягаме. Окей. Не, сгаси шибаната запалка, ще намра в газа. Сега, трябва да се концентрирам. Окей, трябва да се концентрирам. Супер! Започваме! Окей. Нека започваме да бягаме! Давай! Ставаме, окей. И пак плякаме, като идиоти. Добре. Мери Крисмас, мадафака! Така че е много по-лесно. Сега. О, добре, не обърка вратата. Значи ако така се на 80 и някоя врата, на 80-та врата, като ударих се на шибания огън, да фак! Късно е, миличък, не можа да ме настигнеш, нали? Сега трябва да се хилна, защото ще умра. Хедшот ще стане, значи, ти ще стане, разберете ли, се смее точно. Така че трябва да се хилна. Те лицата трябва да търсим ръчка. Не мисля, че ма гони някакъв изрод до сега, че ма гониши. А сега ръчка трябва да търся. Добре, намерих я бързо, окей. Не мога да разбера тази игра. Баси странната игра, човек. Добре, сега трябва да намерим лепинки, защото мога да умра. И трябва много да внимавам, човек. Разберете ли? Защото се ударих на шипан огън. 43-та. Така ми лагваш, по-спокойно. Тук тази земя ще се промени. 43-та бях, нали? Дали взема да се объркам нещо, да кажеш, ти обърка вратата и сега ще умреш. 44-та. Така сега трябва много добре да помня. Паметта ми трябва да е на 100. Разбирате ли? Паметта трябва да ми е на 100, иначе няма да е добре. Окей? Паметта трябва да ми е на 100. Он като слепя, като стигне до него, той е лесен. Трябва после да внимаваме. Чай сега. Има няколко различни врати, нали? Защо има такъв коридор? Тук да не е по-пряк път, защото там е заключено. 43-та бях, нали? Къде съм? За Бога! Къде отивам? Какво е това място? Хел, моля се, искам хил. 43-та бях, нали? Не ми кажа, че тук има две различни врати. Не. Човек, къде съм? Какви са тези стаи? За Бога, стига сте му обърквали по този начин. Хил, моля се, искам хил, ако съм сигурен, ако ма хване, да съм сигурен, че малко ще мога да са. Няма да умрете и лесно, бе, човек. Къде той е ключ, бе, човек? Моля ви се, човек, сега те ме измъчвахте, бе. Там бяхме, нали? Да, навсякъде бяхме, човек. Аз странно заобикалям като някакъв червей, човек. И къде е шибания ключ? За Бога, къде е ключа? Там нещо свети. Чакайте, там нещо свети. Да, на врата сме пропуснали. Не, 40. Коя бях сега? Мисля, че бях 43-та. Да, 43-та бях. Така че 45-та не сме за там, а сме за 44-та. Да, бяхме на 43-та. Надявам, че не се бъркам. Хилнахме се. Така, ако само не захапи, съвсем малко живот ще ни вземе бая живот. Даже може да науби на един удар. Така че... Да, помним добре просто. 44-та, нали? Молите се, Господи, бъди на моя страна. Не са еба мамата батко. 44-та сме били. Ако му захапиш още веднъж, ще хвърля телефона, брат. Окей, 45-та. Ще спре да ми скарат тия простотия къла, моля ви са. 45-та. Значи някакви простотии скачат, други пък ма хапят. Това е тая игра, човек. Просто страхотна игра, човек. 45-та бях, тук няма какво ме объркам вече. Защото се спомням номера. Обаче да прицакаме нещо малко, някой да наохапе, може да умрем. Така че. Чакай. Знам, че идва. Шкафчета има. 47.
Окей. What? Нищо няма, защо пресветна? What the hell, братчето ми? Защо пресветна? Това сигурно съм, че идва. Какви са те звуци, брат? Защо те... Чакай малко се, то си не идва, нали? Защо... Защо пресветна? Окей, не идва. Фалшива тревога. Защо пресветна, човек? Ценно то ще идва. Човек, аз направо са насрах, разбирате ли? Ние пресвятка е пак, не ми идва тук точно. Изрут. Мале, скараме ангелите, човек, тоя. Направо са насрах, човек. Започваме на 50-та врата сме. Окей, търсим книги. Are you ready? I am ready. Здравей, миличка! Изрут. Куцаш педерас. Нека да започваме. Книгата сега май там видях някаква книга, окей? Както бяхме там, изведнъж тук дойдохме. Чакай, трябва да се ослушвам и точно не знам къде е. Знам, че тук има някъде книга. Чай сега. Как забола ще скрити тази книга на друго място? Тук трябва да е. Няма къде друга да е. Окей? Разбирате ли? Разбирате ли, драги зрители? Просто няма къде друга да е. Чай се първо тук. Салам алейкум! Така, две. Така, ти педерал с тива нататък не трябваш. От другата страна. Чай. Не, от другата страна е. Бързо, че то си идва. Няма отварям шкафчета, не ме интересуват шибаните стотинки, искам си живота само. Чай са. Още книги чувам. Къде? Аре бе, човек, вземи тази книга с зелената. Значи трябва да ти да вземем мония лист, окей. Окей, трябва да ти да вземем мония лист. Това е противно, човек. Това е противно, да ви преследва някакъв изрод. Това не е нормално, човек. Това е толкова противно, човек. И той сега тук може да дойде да ме убие, разбирате ли? Той ще капа, сега ако не май чул. Търсим там да не можеш. Той не чува, брати, но усеща, разбирате ли? Той е гадното. Той беше малко рискувано, защото той чува звуците, нищо че е сляп. Той чува, той не е толкова прост. Обаче дойде към мене, не. Имам листчета, прибия. Туриста няма да помогне, аз нямам никой от фигурите, брат, нали? Ще нямам витамини. Окей. Чакай. Ако дойде тук, ще се гръмна. Добре, за малко да се насера. Окей, значи имаме ли сега една от фигурите? Не. Тук обаче чувам книга. Да, книгата я чувам много наблизо. Ето я. Взимаме точно така, трета книга. Много хубаво се справим, страхотно. Не знам къде е тос. Идва. Значи, в гардероба няма да се крим, защото знам, че не усеща там сърцето, като се скрим от него. Така че, не знам той как се прави с сърцата. Аз отивам там нагоре, ако мога, господине. Просто би да се обръщам към него, защото съвсем става адреналин, човек. Адреналин съвсем става голям. Аз трябва да се хилна, защото мога да умра, човек. Нещо може да ме убие. Така че не може да се ама хил от тук. Толкова е гадно, че може да се ама хил. То си идва. Ами като умрем. Да, брат. Като умрем. Значи аз... Ето, книга. Взимите си с дългите си ръце, като Слендърмен малко те стани. Добре. Какви неща имам нация? Имам триъгълник, който е 0. Имам чайса, не се знае дали е правилното, защото някои са грешни. Имам 2. Имам 3. Значи липсва още... Не знам, човек, не знам. 7 имам. Дали имам всичките номера? Не, един липсва. Една книга липсва. Тя че пак се връща. Изрод. Нещастен, долен кучи син. Не мога да намеря хилащо, човек. Бандажчи. В такъв случай трябва много да внимаваме, да сме на 300 устроени. Защото могат да ме убият, могат да умрем като идиоти, разбирате ли, като кучета. След това вижте на съвсем малко живот си. Ако някой ме захапе, даже мога да умра, така че просто трябва много да внимавам. Защо?
Тос пак идва. Чакай да си го запиша. Змия, вземи Шибан, вземи книгата, сакатук. Имам звезда, окей. Чай сега, звездата много странно. Нямам този, значи нямам този последния, който ми трябва. Значи трябва пак да отидем долу. В оная кочина, където не може да ме убие. Окей, значи трябва да отидем сега там надолу, аз така да разбирам, нали? Ей! Педало, не вземете страната за картографията. Значи чух нещо. Значи там долу сега ще се спалнали още книги. Аз тук май чух наблизо някъде книга. Виж го как стои с зъби. Шиван педерас долен. Изум. Ей се гледа. Много копеленце гадно. Вижте къде отива, бе. Колко е гаден. Сега. Не знам къде е. Не знам къде. Еми късмет. Знам, че Господ е на моя страна. Че как умра. Няма да ми стане хубаво. Ми стане много гадничко. Така намерихме 4. Бързо. Добре, май че намерихме последното. Сега самахаме това проклето място. Окей, самахаме това прокалното място. По-бързо. Аз докато стигна до там... Чай, бе, ще стигна там на време. Не идвай тук, батко, моля това. Мисля, че с господаря бяхме много близо да ни убие. Чай са. Ние няма да рискувам, защото той се връща, нали? Да, връща се. Той е по-бързо от мене. Добре, че не отидахме там. Ако бях тръгнал там, щеше да ме хвани. Виж сега, той е бърз, той има и дълги крака, точно това ме противното до това. Той ще тук да дадеш сама барикадирана е, малумник. Така, слава турба с кокали, махай се от тук. Барикадирано е, не разбираш ли, миличък? Няма да изчезне, сега ще му чупя главата. Маля, айде ще да кокали с грозен червей. Така е, такъв е, какво да се прави. Идиот, бързо, почваме с кода. Сега трудното е да разбирам. Чето пак идва! То се досаден, много досаден, за да ми става. Пак идва. Добре, следваме с амбуш. С амбуш се срещнахме, което много ми хареса. Айде, чек, няма да са махнеш накрая. Не. Ти не ми харесва как ми излъчва в лицето, ей. 0. Мисля, че това е 0. 0-4... 3, чай са 0-4, ти са тихо. 0-4-3. Чай, че идва нашия красавец. Усещаме така. 0-4-3, нали така? Кръгчето беше 7. Не те са. 7-4. Салам алейкум, здравей, как си, що педерас? 7-4, нали? Да не взема да объркам нещо. Да, тръгна нататък, окей. 7... Виж как помня, много съм добър обаче. Не! Чакай, що се бъгнати? Аз мисля, че нещо ми направи както трябва. Минахме го! Окей, минахме го. Аз мисля, че нещо не съм направил както трябва да се бъгна катенара. Лак, кому стана той катенара? Видяхте ли го? Здравей, печаги! Здравейте! Вземем финерки тук, нали няма да ни направите проблеми. Няма, разбира се. Витамини да са... Витамините къде са? Тук ако не се лъжа, преди имаше витамини лад. Защо нямам сега витамини? Много странно, че имам кръст. Който сега няма да го взема. Много странно, човек, ама имам финер, вижте. Имам оръжие. Не идвай. Как да е седно ти, как да идваш? 54-та. Изчадие тъпо, не мога стана, че намира. 54-та, нали, добре, насилия спокойно. Машеш да ме хване за малко, ама не стана неговата. Чай са.
Света е, бе! Толкова с малко сме да умрем, не разбираш ли ти български? Там има стая. Търси си бандаж. Търси си бандаж. Търси си шибан бандаж, който не мога да намеря. Чай се огледам. Чай, че някакви параноима хващат човек, разбирате ли? Вземем свеща, защото тя по-добре ни добротождава. Свеща е много по-добре. С патери, не патери, искам бандаж, имам... О, добре. Не, това не е бандаж. 56, защото такава кочина тук, да, спокойно. Добре, силна... О, майк, намерих си бандаж. О, ес. О, ес, бейби. Още един бандаж. Не. 57. Чай се радвам сега с толкова, ама не взема да умра. Значи там нямаше витамини. 58. Ох, не. Човек, не искам да умирам. Искам да стигна поне до 80-та врата, разбирате ли? Мене път за малко да стигна до 80-та врата и свикна уби. Сега не знам, ако станете и пак стане, какво да правим. Се надявам, че няма да ме уби. 59-та, добре. Така. 59-та врата. 59-та врато. Врато. Руски ли ме удари, човек? То мой руски толкова е хубав, че направо нямам думи. Много съм добър да говоря руски. Добре, тръгваме на тука, която тази врата е. Коя е са? 60-та врата, окей, 60-та врата. Светвай. Врата. Той си го спомням. Окей. Няма да идва оня. Не, няма да идва. Всъщност той е доброто. Не, светни. Светни! Добре. Също взема свеща. Чай сега. Защото токсикът е зад нас. Защото понякога не псътка човек. Той е психопат, разбирате ли? Ох, не, притеснявам се, човек. Човек, моля се, кажи ми, че поне ще има малък късмет в тая проклета игра. Там е ръчката. Не бе, мини бе. Там е ръчката, бе, сакат. Добре. Трябва да ми оттам. Шахта. Човек, няма по-хубаво нещо от шахтата, човек. Аз навсякъде ползя. Даже на FNAF ползя в шахтите. Толкова интересно, човек, да ползваш в шахтите, човек, в такива игри. Просто нямам думи, човек, разбирате ли? Много интересно, човек. Те са. 27 минути, човек. Значи, окей, имаме рекорд. До 27 минути стигнах до... Аз кой е врата, ама... Така че тук виждам светлина, но от финера светлината. Сега се огледам. Чего не, май ми скочи без звук. Изкачвам ли е псът? Май не ме е скачал, не знам. Шибано изчадя, педерас. Добре. И кажи сега, че се объркаме вратата. Не ми казва само брато. Те с тайм стават много противни, не знам защо. 52. Чай са. Идва. Да, този път идва, окей. Този път идва нашия приятел. Светваме. Вратата свети, ама светни тука. 63-та по-точно. Сгасаме. Добре, 63-та врата. 64-та. Сик май няма да го има. О, чай са, то не се знае. Не се знае дали ще го има. Още не сме наближили 70-та врата. Така че съвсем скоро трябва да наближи. И трябва много да внимавам. Чай са, в тази стая не сме били. Да, били сме, ама на 70-та стая влязах в тая стая. What? Не ми кажи ми, че този път няма да има сик. Човек, когато става тая игра, аз отивам към шкафа, то ме телепортира на майната си, човек. What? По-спокойно спре си да ми бъгваш по този начин, ако обичаш. Добре. Там трябва да отидем. Ме как ме обърка тъпата игра, вижте. Да ти имам бъговете, да ти имам. Добре. Кажи ми, че то си идва. Да. Май сик. Сик е, нали? Мадафака! Не е сик. Чай е шибано.
Ох! Не бе, къде съм бе? Къде съм? Добре, няма да захапи толкова. Не, няма да ми захапи толкова много гъза. Ето виж, аз имам репенка. Ща да фака, човек. Щях да умра да фак. Защо толкова късно идваш, бе, приятел? Вземи стотинките. Ако обичаш, брато. Без да ми прекъсва интернета, ей. Няма ти го простя, игра. Никога. Добре. Не бе! Стани бе! Тая игра ми е толкова напрегната, човек. О, парите! Така че трябва да намерим ключ. Хубаво е да търсим ключ като идиоти. Що не? Са много хубаво, човек. Много забавно е даже да намерим ключ. Те им бъгва тая игра. Спрете да ми бъгва по този начин. Напрягам се, много се напрягам. Добре. Връшката как ми скара ангелите. Добре, спокойно съм се хилнахте. Защото не да ма захапи, не ми пред човек. Изобщо не ми пред, защото вижте как се хилнах, човек. На фул живот съм почти. Окей. О, добре. Само играта дали ми крашне, дали ми бъгне, защото няма да е хубаво. Изобщо няма да е приятно. Добре, нека да видим сега. До коя врата бях? Псщ! Ей, баняк! Ти. Набоцкам очите с този ключ. Добре, манекъв съм. Къде бяхме? Този път не ми захапаха гъза. Обаче тук трябва да търсим ключ. Не, финера, няма да си го жертвам. Няма да си жертвам финера. Трябва да намерим ключ. Окей, yes! Let's go! Не, това не са батерии. Това всъщност е такова с... Това е простотия там. Как се наричаш? Това е сик. Защо по дяволите той кучи син е на всяка врата? Защо по дяволите този кучи син е на всяка врата, на 70-та врата? Защо си там се появява? Светни! 70-та врата. Трябва много да внимавам, защото мога да умра. Окей? Окей? Добре, сик много си досаден, да знаеш, брато. Ма този път ще мина 100% съм сигурен. Айле, човек трябва по-бързо да ти навърти ако нещата и крака в гъза. Добре. Не знам, поне се срещам с амбаш. Нали? Поне се срещам с амбаш. Брбаш. Нека ми събере, ще умрем. Отшибане е гей. О, не съжалявам, не се ма чу, нали? Не съм, не. Не ма прецаквайте се втори път. Окей? Чакай. Не, чакай, ще го мина ли? Камерата, защото ти ми бъгва! По-спокойно, човек! По-спокойно, брато, моля са! Към края съм! Хе-хе-хе-хе! Миличък на Hello Neighbor ми причаш като бягаш, педерас! Нали сещате се играта Hello Neighbor? Минахме го! Минахме го! Рекорд! Рекорд! Yes! Fuck you! Какво ти? Не, какво ти? Какво ти? Този с мен, какво ти? Аз се върни. Добре, връщам се. Какво това не? Изчадие. Не, друго изчадие. Защо? Не стига ръш. Не стига. Добре, какво ти? Какво става? Бога е това? Значи аз трябва да се връщам. То се е лесен. Стига, човек, че ма послушай да мина. Какво това нещо? Отпреде! Как да мина? Човек, защо стига? Какво е това нещо? Как ще умра, бе, човек? Не, човек, направо нямам думи, човек. Но коя врата стигнахме, чакайте да видим, до 71-а, нали? Рекорд, човек, това е рекорд, това се бори за рекорд, добре. Какво беше това нещо, човек? 81-а врата, окей, значи на 81-а врата се появява този нещастник. Писта ми измори са вече от тази игра. Добре, до 81-а врата стигнах, това е рекорд, в смисъл, ще успеем. Лека по лека ще успеем да минем играта.
Лека по лека ще успеем да минем играта, така че не се притеснявайте. Не знам какво беше това. Трябваше напреде. Назаре да се обърна. Затова пак напреде. Назаре се той пак да се обърна. Не знам какво беше, той беше много противно. Това беше много противно и ни изяде, така че надявам се като просто да ви е харесало. Това бях аз, Вало BG, направихме рекорд, стигна до 81 врата, съвсем скоро съм сигурен, че ще стигна до 10-та врата, така че не се тревожете. Важното е, че направихме отново епизод на Дорси, направихме голям рекорд, стигна до 81 врата, това е нов рекорд, така че ще успеем да минем играта някога. Това е. Чао за сега, до нови срещи. Надявам се да ви е харесал. Чао, чао, до нови срещи. Много забавно ми беше. Чао, хайде.